Здравейте хора и добре дошли в новото ни видео. Днес ще играем играта Insomnia. Преди не съм я играл, но пише, че е страшна. Сега ще влезем в един сървър и тук. Ще влеза в него. Не. Чакай, ето. Матка съм двама. Ето, дойде при мен. Чакаме се. Ако някой дойде при нас. Ето, какво дойде. 2 3. Не, брат, това е. Добре, сега чакаме. Някой ще дойде при мен изобщо. И тук да влезем всички. Гадно е застанала камерата. Добре, двама сме. 3, 4. Добре. Сега чакаме. 2, 1. Добре, най-накрая започваме играта. Първи ден. Запуща се, значи. Отиваме на втори етаж. Тук мога да това не е пътата. Не. Това е забутно. Добре, не мога да си виждаме цялото човече, така че май ще играем в първо лице. Ето е майка ни. Так. Ще отида да говоря. Да говоря с таткото. Добре, какво е сериозно? Ще трябва да вземем. Трябва да отидем в магазина и да вземем кола. Добре, локси кола. Добре, отивам. Чай да разгледаме. Тук има няколко къщи. Има кора. Цяло 1, 2, 3 къщи сме и един магазин. Много странно място. Добре. Здрасти, мъж. Ето боксико. Ще не разбрах. Да взема боксико. А не ли боксико? Зад него. Мали, аз не можах да разбера. Нещо още да говоря? Не. Добре, чао. Аз не разбрах какво иска да каже. Добре. Добре, нашия баща май не е добре. Ще трябва да отидем при баба ми. При бабата. Добре, отиваме. Не знам, ден е много спокоен. То винаги така се започва. Ден е много спокоен и после... Странно изглежда. Как? То ця изглеждат побъркани, ама как и да е.
Добре, отивам при съседа. Добре. Отивам, баба. Ехо. Фуе. Добре, гледам. Не как на подката на това. Опа. Добре. Добре, чудно. Добре. Много рестартирам. Той интерес къде отидоха другите, ама както и да е. Готово. Отивам. То вече стана тъмно, малко страшно. Но вече съседът да не е полудял. Да, добре си. Как си, съседи? Сия. Сия инте. Много страшно изглежда. Влизам вкъщи. Защо нищо прави там? Прави. Чайте кинте. Мога да говоря. Окей, чао. Баща ми е горе. Видя го през прозореца как гледа. Тук е. Ето го. Тук е за вип. Добре, лягам си. Другите отидоха някъде. Трябва да видя. Ето само аз съм станал. Ден втори. Добре. Да видим какво се случи на ден втори. Аз забравих да проверя. Баща ми още там ли е? Не. Това път има някаква музика. Здрасти. Остане ли? Добре, отивам. Баща някъде не се е върнал. Отивам. Мога да го добра. Мога да скачам? Не.
боксти. То отново се даде. Да. Иди си, нали? Добре, иначе е зад къщата уж. Съм зад къщата. И къде е май с блок си кола. Ето това. Прави, защо се забил стената? Сянка. Остана. Къде се намираме? Не да поудяваме. Къде сме изобщо? Нищо не казва. Не мога никак да видя. Нещо стряскаш. Ще такова. Какво става? Нищо не разбирам. Да, баща ни е във въздуха. Ок. Нищо не разбрах. Добре, нещо е станало на баща ни. Нещо малко бокси кола е полудял. Съдържа тази бокси кола. Чакай. Мисля, че това е анимация. Главата го убива. Не, там си се пъсилка. Окей. Също. Отивам вкъщи. Добре, оставям баща ми. Малко тук ли си? Да? Добре, майка ни се оправи. Беше същата, сега е същата усмивка, която беше началото на играта. Мога да спа в този лево? Да, този път това леко ще спа. Добре, разпивам. Ден 3. Добре. Още бокси кола. Само бокси кола има. Съдържа, наистина. Чакай, майка ни къде е?
Както и да е. Май баща ни ще стане толкова дълго. Трябва да вземем от магазина Блокчико. Ама да, Блокчико ми прави нещо, защото трябва да взимаме. Както и да е. Да, Блокчико му вреди. Но отиваме, какво да направим? Това ми казва. Да. Опа. Добре. Значи отзаде ще има. Защо трябва да взема отзаде въобще? Това е това. Добре. Вземи Блокчиковата. Не знам, майка ли ни полудява, аз герой ли ни полудява, баща ли ни полудява или всички полудяваме просто. Правим. Стреснаме. Чакай само. Да оплашиме. Това. Къде се намираме, бе? Става отгоре. Стига, бе, стряскаш ме. Ето е да. Добре, взехме я. Мали това ми изкара акъла. Аз не си прибрали вкъщи. Късно е. И ще има за къщата. Добре, защо точно ние трябва да отиваме? Ние наред ли сме посред нощта? Готов съм. Ще е баща ми да обари. А майка ни? Аз ще я обари. Виж това. Чай, ще виждаме такова. Отново някой ще ни джамскерне. Моля ме, не ми разкривате. В момента... Виж това, защо? Какво прави майка ни? Баща ни? Баща ни? Какво стана като ме дадо? Чакай да ви вътре ли са? Не. Те къде са? Аз заспивам. Може ние да полудяваме. Вече не знам. Ден 4. Предпоследния ден. Тук вече трябва да стават много лоши неща. Тук вече става хептен страшно.
баща ни е с глава на боксико. Какво? Добре, как става това? Разбирам, че му вреди, ама няма как да стане с глава на боксико. Както и да го... Не знам само какво. Това не знам се е такова. Речем. Ето. Къде е майка ни? Вали дъжд. Става още по-страшно. Ти както винаги си усмихнат. Защо? Да. Той трябва. Той може би... Нали, ако му пука, че там къщата полудяват всички. Те какво ти пука, нали? Хайде. Съседа. Ама не, и той беше луда, брат. Сега само баба ми е луда. Мисля. Моля те, само съседа не ме плаши. Не. Какво? Ехо. Ти кой си? Както е? Ти? Просто. Мяу. Чакай. Да. Нормална котка. Най-нормалната котка, която съм виждал. Както и да си тръгнал тук, поне баба ми е добре. Моля те, баба ми да е добре. Само тя ми остана. Тя пак ли е също предаване? Баба, как си? Къде е баба ни? Къде е баба ни? Мали? Наша не съм хотела. Добре. Аз се виждам. Бокси. Не ще му кажеш? Ти безполезен вече. Аз се качвам горе, какво да направя? Майка ми не я виждаме. Будницата да е избягала, къде отишла. Тук още не разбрах. Сега направя ще. Хайде. Ден пети. Вече стане. Таки. Какво става тук? Баща ни го няма. Става тук? Темпо магазина. Какво става? Добре, това стана екрана. Всичко изчезна. Не бе, що се обърна екрана? Добре.
екрана ми се обърна. Сега изглежда така ще играем. Изчакай, какво става? Нищо не разбирам. Мога да скачам? Не мога, то не може. Интеракция. Добре. О, и аз ли да правя? Сега как ще ми се обърне екрана? Разбира ли? Окей. Какво е това, бе? Това е стрес. Това не стрес. Това само се върти екран. Това е чакай. Но тази игра наистина... Не знам, ние полудяваме, баща ми полудява, майка ни полудява. О! Добре, няма да гледаме на там. Добре. Че ти си тук? Там има ли? Да, и там си. Както. Не знам, нищо не правя. Не. Да, стига, бе. Там е... Що е, брат? Сериозно ли? Що? Добре. Какво се прави? Жаба. Здрасти, жаба. След нещо мога да правя. Не. Добре. За сега вървим. Това е малко по-странно. Не. Разсекай точно. Та игра е много странна. И тук ще е разводва. Ти изчакаш малко. Добре, говоря. Значи, ти ще да говоря, пък не говоря. Добре, тук. Не. Значи, тук. Какво става? Нищо не разбира. Монки. Ще говориш? Направо ще му убие. Какво става? Бършаме ли пак екрана? Добре. Сега къде сме? Що не разбра? Колко дена беше? Аз вече не си спомням.
Добре, чакаме. Не знам. Не знам, сега седим. Трябва да ходя. Добре, как? Ага, разбирам. Нямам никакви въпроси, да? Продължаваме. Нямам никакви въпроси. Окей, табела. Празна табела. Добре, вкъщата има цветя. Няма в този смисъл. Просто оф. Просто оф. Добре. Току-що аз вдигнах себе си. Съгласих се. Окей. Това съм не беше. Рест. И хора, това беше играта. Мисля, че има още краища. Но аз направих това, което ми казаха. Не знам, може и да няма още краища, но според мен има. И ако ви е харесало видеото, естествено и съдържанието, което правя, по ваше желание, може да се абонирате за канала и да оставите лайк на това видео. И до нови срещи!